борба, другата и другата. Именно защото знаем значението на тази човека. Днес ние, младежите от БСП София, сме тук пред този паметник. Знаем за какво сме боли нашата идея. Отстояваме нейните принципи и помни хората, които са загубили живота си, за да има едно различно бъдеще. Бъдеще! Беше експлоатация и беше! Бъдеще, което не се налага бабите и дядовците да избират между хляб и лекарства, което младите могат спокойно да отрежат децата си. Бъдеще, което осигурява достоен и справедлив живот за всички. И именно защото ние, социалистите, се борим за това, човекът да бъде преди капитала, понасяме и неспирни атаки. Не от днес е окулвана и принизявана. Но искам тук да заявя ясно и категорично. Това няма да ни откаже. Така, както няма да се откажем да повтаряме, че е недопустимо.